Конят е животното, което в буквалния смисъл на думата изнесло човешката цивилизация на гърба си. Той е бил наш пътник през огромна част от историята, като е проследил прогреса ни от формирането на първите градове до технологичната революция на 19 и 20 век. Между кон и човек съществува специална връзка и затова сме решили да посветим този епизод именно на най-благородното животно – коня. Ще поговорим за това откъде произлизат конете и кога сме ги опитомили, как се е променила селекцията им през вековете, защо индианците не са били конен народ и какво е наследството, което са ни оставили конете в наши дни. Заедно с Надежда Карастоянова и Латинка Христова от Националния природонаучен музей ще обсъдим редица неочаквани и любопитни факти за конете, за които подозирам, че не сте и подозирали. Дръжте здраво юздите на новия ни епизод и ди напред! Здравейте, приятели, аз съм Петко, а това е Рацио Уикли, нашето специално издание, посветено изцяло на вас, нашите спомъществователи, хората, които ни подкрепят в сайта Patreon. С Никола Кереков сме поели ангажимента всеки месец да пускаме по един специален епизод, фокусиран върху една конкретна тема, с която обикновено аз изобщо не съм наясно. Да видим и този път какво точно ми е подготвил, какво ни е подготвил Никола и с какви гости ще се срещнем. Никола, здравей, приятели, тук ли си? Здравей, Петко, много ми е драго да те чуя точно след великденските празници. Точно след великденските празници. Да, както ти казах малко по-рано, аз още имам килограм козунак в корема си. Така че да, не сме в цветуща форма. Чак след няколко дни глад и пост, може би чак тогава ще я цъфнем, както се казва. До тогава ще сме все още с леко натежали кореми и умове. Но така, да, изкарахме си чудесно. Аз обичам Великден. И така, чакам с нетърпение, Никола, всъщност да ми кажеш за какво ще си говорим днес. Петко, днеска ще си говорим за биология, но не само, и ще си по-скоро целият ни подкаст ще е посветен на едно конкретно животно. И сега тук вече започва мистерията на кое животно ще е посветен този подкаст. Ами, ще кажа само, за да повдигна леко мъглата, че празникът на тези животни, до голяма степен у нас, е свързан и с идването на пролетта. Може би вече се досещаш. Тодоров ден. Петко, да. Започваме ли да включваме? Кончета ли при кончета? За кончета ще си говорим днес, за коне. Именно, ще си говорим за, може би, най-интересното животно в еволюцията на човечеството, което вероятно е изиграла много съществена роля в нашето развитие като цивилизация. И не случайно дори можем да заявим ясно, че това животно е пренесло в буквален и преносен смисъл на думата, буквално износила човешката цивилизация на гърба си. Вероятно много от нашите слушатели са яздили кон, или пък са галили кон, или пък са имали някакъв друг контакт с коне, но в съвсем близки исторически времена така, контактът с конете е бил на ежедневна база и всъщност нищо не се е случвало без тях. Те са изиграли много съществена роля, но ние днес ще се опитаме да се вкопаем в това откъде започва всичко и как конете са оставили траен отпечатък в развитието на човечеството до такава степен, че дори най-модерните ни машини, продукта на инженерния ум на човечеството, двигателите с вътрешно горение, съответно коли, камиони и така нататък, оценяват мощността си отново в конски сили, т.е. наследството на коня, въпреки че то не се използва толкова много, колкото в древността, не е основният двигател на прогреса, неговото наследство остава и до ден днешен. Можем само да спекулираме, Петко, дали космическите кораби на бъдещето ще се мерят отново в конски сили. На мен много ми харесва темата, Никола, тъй като само да вметва, тя ме докосва по някакъв начин и лично. Не знам дали знаеш, но сестра ми дълго време беше всъщност професионален жокей и се занимава с конен спорт от може би 8 годишна възраст. Стига бе, никога не съм го знал това. Да, и тя днес работи в Федерацията по конен спорт. Така че конете бяха така една странична, но все пак важна част от моя живот. Сестра ми през цялото време прекарваше на хиподрома в Шумен. Аз често ходих при нея, но така и не можах да формирам някаква дълбока любов към тези животни, незнайно защо всъщност те леко ме плашат. Винаги са ми били твърде огромни и да, леко ме притеснява тяхното присъствие, при все, че много ясно съзнавам
така, с какъв интелект и емоционално богат свят всъщност разполагат конете. Така че не ги възприемам като зверове, но това пък не означава, че съм склонен с лекота и така, и с пълно доверие да ги приближавам. Но темата е много интересна, така че чакам с нетърпение да видя какво ще науча днес. Ти, много интересно, че отваряш темата. Тук съм склонен напълно да се присъединя към теб, защото моите усещания към конете са изключително сходни. Не бих казал толкова страх, колкото абсолютен респект изпитвам към животни, които тежат няколко стотин килограма, и ако решат, нали, могат да те ухапят, убият, ритнат и така нататък. Така че не мога да кажа, че и аз изпитвам някакво любов към конете или някаква форма на привързаност, но при всички случаи изпитвам уважение към тяхната роля в еволюцията на човечеството. И тук, за да си говорим за това, мисля, че сме избрали страхотен отбор, който може да ни разкаже много повече за ролята на конете и за тяхната физиология. На първо време сме поканили Латинка Христова, която е главен асистент в отдел палеонтология и минералогия към Националния природонаучен музей при БАН, като тя се занимава с палеонтология на гръбначни животни и основно изучава една примитивна група коне, които се наричат хепариони. Също така изучава и други древни животни, като например пещерни мечки, костенурки, къснокредни, динозаври и така нататък. Но дълбоко в сърцето ѝ са именно примитивните коне, предшествениците на съвременните коне или техни близки братовчеди. Здравей, Латинка! Драго ни е... Здравейте! Драго ни е да те приветстваме на този подкаст. А към нея се присъединява още един играч от нашите добри приятели от Националния природонаучен музей. И това е Надежда Карастоянова, която пък е археолог там. И тя тя е специалист по археозоология, което е много интересна наука, изучаваща връзката между човека и животните в праисторията. Именно нещо, което ще се опитваме да преследваме днес на този епизод, като по-конкретно тя е специалист по животински кости. Буквалния смисъл на думата, няма кост, която да я изненада. Често я викат за експертни дейности да идентифицира дадени кости, открити на различни археологични обекти. Здравей, Надя! Здравейте! Често ли си имаш работа с конски кости, да те попитаме? Ами, често, определено често ми се случва напоследък, особено в археологическите обекти, където има такива коне от по-късните епохи, от средновековието, примерно тракийски гробници. От там наистина има, често се срещат конете като цяло в тези контексти археологически. Очевидно на този етап в историята на човечеството коня вече е играл много съществена роля в човешката култура. Да, така е. Вече точно в тези периоди имаме доста развито коневътство, така да се каже. Чудесно, добре, но аз искам да се върнем по-назад. Там, където конете и хората все още не са били съвсем познати, и да си поговорим повече за произхода на съвременните коне. От какво животно е започнал коня? Откъде е произлязъл? Как е протекла неговата еволюция? Как са живели предшествениците на конете? И така нататък. Така че тук директно се обръщам към Латинка, за да ни разкаже повече за произхода на семейството на конете. Предполагам, че за повечето слушатели ще е изключително интересно да чуя, че почти цялата еволюция на конете, като семейство от зараждането им до формирането на модерната група коне, протича в Северна Америка, континент, в който по наше време чак и конкистадорите са завели модерните коне. Да. Това действително ме изненадва. Но няма да прекъсвам, имам въпроси, но продължавай. Значи преди около 55-57 милиона години започва формирането на така наречените нечистокопитни бозайници, при които един или три пръста са основни,
при придвижването по земята. Те не ходят като хората на цяло стъпало, са като кучетата, котките, вдигнати само на пръстите стъпват. Но докато хищниците са си запазили повечето пръсти, тъй като трябва да са подвижни, да могат да сграбчват плячката и да я задържат, при копитните се оказало, че много по-голямо предимство имат, когато тази тяхната лапа по някакъв начин редуцира възможността за извъртане, изкривяване, изкълчване при бърз бяг, за да се спасяват. И в началото те са били дребни животни с размер от лисица до, да кажем, овца и са дали родословието на оцелелите до днес три основни групи. Това са конете или еквидите, носорозите и тапирите. И в някои отношения тапирът е много подходящ пример за тези по-ранни стадии на редукция на пръстите. Така че, на който ми е интересно, може да разгледа животното. Разбира се, примитивните еквиди не са имали такъв подвижен хобот, който ми е помагал при храденето. Първоначално, както споменах, те са били дребни, имали са запазени повече от три пръста на крайниците, на предните четири, на задните лапи по пет, но вече някои от пръстите са започнали да се редуцират, т.е. те при придвижването не са опирали земята, били са такива допълнителни пръстчета. Любопитно сигурно да се разбере, че общо взето лапите са приличали като на съвременните кучета, имали са даже такива възглавнички, просто вместо тези остри нокти са имали протокопица. А като размер били ли са колкото куче или по-големи? Ами имало е колкото куче, имало и по-големи, да кажем, голямо куче или овца. Mm-hmm. В началото са били дребни, но сравнително бързо те се адаптират към разнообразни условия в горите и към различни типове храни. Това веднага води до промяна в пропорциите на тялото и в някои такива особености в устройството на зъбите. Тъй като в началото на така еволюционната им радиация, те са били общо взето всеядни животни, каквото имало подходящо за храна, са се хранали, включително древни животинки, плодове. Чакай. Имаш предвид, че имало хищни коне едно време. Еми, да кажем, хищни, силно, да, всеядни. Добре, ама, това е интересно. Ако говорим за храна, той в наши дни има доста клипчета в интернет, как елени гонят да хапнат малки птички. Така че това с вегетарианството е малко пресилено на моменти. Животните, когато имат нужда, си набават белтъчини, не подбират. О, вау! Да, така и с кончетата е било. Аз не знам съвременните дали гонят така птичките, като елените да ги хапват, но... Още една причина да съм още по-притеснен от тях. До сега не съм чула за коне канибали, освен в старогръцките легенди и митове. Е, така да, да. Добре, па преди колко години всъщност започва тяхната история? Смисъл... Преди около 55 милиона години, това е палеогенския период. Uh-huh. И първоначално, може би около половината от периода от тези 55 милиона години до наши дни, до около преди 25 милиона години, основните промени, които се наблюдават в тяхната еволюция, това са, точно както споменах, тези промени в пригаждане на крайниците да се движат основно напред-назад, без да има извъртане, защото при бърз бяг това би довело до някакви контузии. Това води до сливане на тези малките костички, които са много в китката и в петата, при тях се сливат и броят им се намалява. Сухожилията ги укрепват и те стават един по-твърд блок, който не е толкова подозрив на вяхвания. Същевременно при тях тежестта започва да се прехвърля основно на средни пръст. Mm-hmm. И постепенно старичните пръсти изчезват и доста голям период от еволюцията на това семейство протича при животни, които имат по три пръста на крайниците. През този период зъбите, вече понеже те са се пригодили към растителна храна основно, започват някакви промени. Появяват се допълнителни пъпки на тях,
те увеличават дъвкателната си повърхност, за да имат по-добре така стрелящи възможности. При по-късните видове пъпките се свързват и се появяват като гребенчета на самите зъби. Всичко това е с цел по-добре освояване и стриване на храната, която по-късно да бъде по-лесно и по-достъпна за смиване. Но в този период зъбите, въпреки тези морфологични промени в площа на дъвкателната повърхност и на морфологията на коронката, са оставали сравнително ниски. Нискокоронкови. Преди около 25-22 милиона години започва масово разпространяване на тревите. До тогава е нямало треви. Треви имало, но те са имали изключително подчинено положение и не са били така, както в момента, за да вземат огромни площи. Всичко това започва да се променя точно в този период, преди около 25-22 милиона години. Това е началото на миоценския период. Само секунда. Да? Какво е покривало земята преди да има треви, за Бога? Ами, имало тревисти растения, но те са различни от съвременните треви, като да кажем. Структура. Тук е въпрос на таксономия и някакви така биологични. Да, това са биологични категории, но да кажем, копривата е тревисто растение. Докато тревата, тя е характерна с това, че тя има стабилна коренова система. Дори да е опасет отгоре, тя си върви на нея, това не е пречи. Напротив, отразява и се много добре, като се постриг от време на време. При нея, при тази растителност, пожарите не са опасни, тъй като корените са скрити под земята насигурно. И така, животните, естествено, този нов хранителен източник много им е харесал и започва един бум в развитието на конете. Не само на конете, но днес говорим само за тях. И по време на миоцена, навлизайки вече в тези пространства, започва и постепенно увеличаване и коронката на зъбите. Сега не знам дали знаете, в тревите, в самите клетки има включени малки силикатни кристалчета, които ги прави изключително абразивни. И едно животно с ниски коронки сравнително скоро би останало без зъби и би умряло без глад. От глад. Тоест, абразията на тревата при нискокоронкови зъби би скъсило продължителността на живот. Като адаптация... Да. Тоест, конете развиват по-големи и масивни зъби. Постепенно, да. Това става постепенно. Зъбите стават все по-коронкови и морфологията се усложнява за смиване на тази по-суха растителност. Това води до промяна в, да кажем, общия размер на самите животни. До преди около 20 милиона години, ако те са били с тегло от 10 до 50 кг, от точно този период миоцена започва постепенно увеличаване на размера и от 75 някак стига до 400 кг, което си е доста. А тъй като, сега не знам дали е в този период, тук хронологията със сигурност ми куца, но точно тази мега фауна след измирането на динозаврите е така изключително интересна. Нали, знаем за огромните ленивци и нали, огромни пътнищници. Ленивците са много по-късно. Те са... Но при конете не е имало такъв период, в който е имало гигантски коне? Не. Имало е едри коне, но те едва ли са надвишавали като размер някои от съвременните едри породи. Значи плод на човешка култивация са най-едрите коне. Не, има и такива примитивни коне. Те пак са по-сравнително късни и кватернерни животни са. Добре, очевидно развиват се зъбите, животните се адаптират към новите условия, новите растения, процъфтяват, развиват се и нови видове и така нататък. Но всичко това се случва в Северна Америка, така ли? В Северна Америка, да. И в милионите години от началото на еволюцията на конете има, да кажем, 2, 3 или 4 пъти, когато техни представители по Берингова,
по Беринговия мост са пристигали в Стария свят. Първи са били анхитериите, които са били с по три пръста на крайника и сравнително примитивни и древни еквиди, с ниско коронкови зъби, с развити вече гребени, но пак не са били като конете. И те в Стария свят изпитват радиация, тъй като те нямат конкуренция. За разлика от Северна Америка, тук няма други еквиди. Те се разпростират навсякъде. По-късно, следващите, които успяват да преминат в Стария свят, това са хипарионите, моите любимци. Това са три пръсти коне. И въпреки, че в Северна Америка има много видове хипариони, може би като морфология на черепа и като разнообразие, като размери, тук в Стария свят те стават най-разнообразни, най-интересни за изучаване. Те се дълът на много родове. Имало както някои по-бавно подвижни, които са обитавали горски условия, други, които са били бързо подвижни с по-тънки крайници в по-откритите пространства. Имало и такива, които има да са имали изключително мобилни усни и са могли да си избират да си късат определени части от растенията, не да пасат като косачки, както някои от съвременните коне. И така, много разнообразна група. Следващия път, когато коне идват в Европа, това вече е преди около 2,5 милиона години. Това са първите по-примитивни стенони сиво коне, които завладяват Стария свят. За мое съжаление, по това време вече хипарионите са доста поизчезнали. Има два рода, да кажем, с по няколко вида само оцеляли. И коня успява да ги измести и тях. За съжаление, тези първи коне, те са били вече с един пръст на крайниците, изчезват по някое време. Предполага се, че са дали началото, някой от вид от тях е дал началото на една група коне, които съществуват и днес. Това са магаретата и зебрите. И преди около милион години вече идват така наречените същински коне или кабалоиди коне. Това са конете от групата на кони на Пржевалски, на ширококопитния кон, на така наречения Equus Germanicus на Тарпана, от които вече се предполага, че е удомашнен нашия домашния кон. А защо добре си път казваше за съжаление за онези видове? Защо са ти любими? Ами, защото при тях има много мистерии в на черепа. Предполагам, зрителите лесно ще намерят в интернет снимки на конски череп и на череп на хипарион. На черепа на хипариона има няколко вглъбнатини или така наречените преторбитални ямки. Има предположения за какво са служили. За съжаление, никой не може да каже със сигурност, че това е била причината. Предполага се, че за тях или около тях са се захващали мускулите, които са управлявали горната усна. И затова предполагаме, че хипарионите, които имат много добре развита тази структура на лицето си, са били с много по-мобилни усни, са били много по-избирателни, когато са захващали растителната храна, в която да се хранят. Били са по-софистицирани. Да, добре, ако ги видим сега на живо, ако можем да се докоснем до такъв вид, ще го разпознаем ли? Приличат ли на коне или не съвсем? О, със сигурност приличат на коне. Със сигурност може би ще са били малко по-пухкави в буските, където са били тези допълнителни мускули. Добре, имаме такива свидетелства за наличие на хипариони на наша територия, нали така? Да, едно от най-богатите в Европа находища, това е от Хаджидимо в долината на река Места. Да кажем, че уникално в европейски мащаб находище, според мен е в някакво отношение в световен. По принцип, фауната по времето, когато са живяли хипариони, се нарича от хипарионова фауна. Но освен количеството кости от
тази група животни. В Хаджидимово нашето предимство е, че имаме и много черепи. Обикновено от конете се запазват най-добре някои от дългите кости, тези, които са в глънта и петатата, така наречите метаподии, и зъбите. Това до наши дни води до големи проблеми в таксономията, защото когато нямаме за добре запазен скелет, всеки учен може да прави сериозни предположения, другите не се съвласняват с него, стават големи разправи, казано общо на жаргон. Хаджидимово, освен зъби и кости от скелета, имаме много добре запазени черепи, които позволяват да се направят някои наблюдения, които в други колекции, които съм гледала по музеите, трудно могат да бъдат направени, тъй като материалът, с който се разполага, е много малък и не е добре запазен. Добре, очевидно така през тази историческа справка за семейството на коня и за неговия възход между отделните континенти, преминаването му от един до друг континент и развитието съответно на адаптации, свързани с приспособяване към местната среда, флора и фауна, нали, стигаме до предшествениците на съвременния кон. И тук мисля да включим Надя в разговора, за да ни каже пък тя какво всъщност се случва, за да доведе до удомашняването на конете. Кое е катализатора на тази, така да се каже, на зараждащата се връзка между човека и коня? Кога се е случило това и откъде знаем? Първо, за да почнем да говорим въобще за удомашняване на коне, мисля, че трябва да кажа първо каква е разликата между удомашняване на животни и опитомяване на животни. Удомашняването е един процес, при който най-вече се получават изменения морфологични, изменения при самите животни, които са свързани не с еволюцията, а с желанието на човека да ги пригоди за определени цели, които са в негова полза. Тоест, дали ще примерно кравите ще станат с по-голямо виме и ще дават, за да дават повече мляко, или ще се гледат по-едри животни за повече месо, или примерно при конете също различни изменения, при свинете също настъпват изменения в черепа, и всичко много зависи от начина на експлоатация на животните, но си има някакви конкретни критерии, при които се вижда при всяко животно кое води до удомашняването, а самото опитомяване, то, нали, въобще това, самата идея за опитомяването е просто да вземеш едно животно, да кажем, и да го затвориш и да си го ползваш. Но то може да не води до изменения. Примерно, както може да си затвориш, да кажем, елени и да си ги експлоатираш. Дори можеш евентуално да им взимаш млякото, месото и така нататък, но това не довежда до изменения и приспособления спрямо хората, за живот с хора. До удомашняването говорим вече, когато наистина има изменения в морфологията на животното, приспособени към човека, не към еволюция и природа. Затова като цяло е доста проблемно въобще темата за удомашняване на първите животни, дори не само за конете, но и за конете, е изключително проблемно. Къде точно започва удомашняване, защото от началото конете, когато са започнали да ги удомашняват, те са били всъщност диви. В смисъл, че тези животни не са се различавали особено много от дивите. И кога разбираме, че, нали, едно животно наистина е удомашнено, т.е. променено е, или просто използвано като храна и ресурс, и по някакъв начин са били хващани на едно място и използвани, но въпреки това все още нямаме изменения и породи. Просто е много трудно да се хване като цяло. Иначе диви коне има в Европа, насякъде в нашето време, в холоцена, и дивия кон като цяло е ловуван доста в цяла Европа, включително и в България имаме сведения,
Има рисунки пещерни на лов на различни видове, на дивия кон, така наречения. Конят е опитомен доста по-късно от другите домашни животни, които са опитомени, да кажем, съвсем общо около 10 000 години. Археологическите сведения за удомашняването на коня, те са наистина малко неясни. Един от най-старите свидетелства за евентуално за удомашняване на коня произлизат от културата Бутай и датират на 3500-3000 преди Христа в селище, което се намира в Северен Казахстан. Единствените домашни животни обаче в това селище са били конете и кучетата. Като конете е доста спорно дали наистина са били удомашнени там. Там са открити наистина стотици останки от коне, но и при анализа на керамични фрагменти са открити млечни мазнини в самата керамика, което показва, че всъщност те са използвали конското мляко. Също така при други проучвания в други селища на тази култура са открити и други доказателства, все пак, че тези коне са експлоатирани като домашни животни, поради наличието на тор. Тъй като тези коне, ако са били хванати на едно място, са гледани, ще има тор, нали? Ако не са, няма. Но все още там има доста неизяснени неща. Тези коне, дали са били домашни или диви, тъй като те самите по това време, а и по-рано, има доказателство, че са ловили дивите коне, които също са съществували там. И морфологическите почти не могат да се различат от дивите коне. Има доста спорове по този въпрос, специално за тази култура, дали са най-ранните. Като пък генетичните изследвания показват, че те реално в момента нямат общо с домашните, със съвременните домашни коне. Най-вероятно тези си по-скоро са били към конете на Пржевалски и са били еднократно удомашнени, след това изчезнало и на друго място е почнало така да се нарече удомашняването. Да, проблемите са много от тази гледна точка. Също най-ранните археологически доказателства взаимоотношението между човек и кон, всъщност, са открити в Средна Волга и Русия и датират от 4800 години. В Куаринг са открити в 26 гроба от 158 гроба. От 26 открити части от жертвоприношения на домашни животни, от които в 11 са открити коне. Но там пак е доста спорно. Не е сигурно дали това са били домашни коне, които са... Да, те го интерпретират, че са домашни, защото са с други домашни животни сложени. И се предполага, че това те са приемани също като домашни, но реално нямаме конкретни доказателства, че наистина са били домашни. Но така, вече натам най-убедителните, но не толкова древни доказателства за домашняване, пак се появяват пак при една култура в Южна Русия, Северен Казахстан, Северен Уран, Урал, извинявайте, в степите, където има една култура, наречен Петровска, на 2100 години преди Христа. Там се появяват вече конете в 16 гроба, но тези коне не са просто сложени, не са просто така положени. Те са положени заедно с каруци. И от каруците, естествено, от каруците не е останало много, защото те са били дървени, но се виждат отпечатъци от колелата на каруци вече. И там доказателствата са доста по-сигурни, но това е 2100 вече, не е 4000, доста по-късно. Тоест, до някаква степен еволюцията на отношенията, на взаимоотношенията ни с коня следват и еволюцията между различните епохи на хората. Да. Прехода между каменна и бронзова епоха ли е това някъде или се бъркам? Да, прехода между между неолита, нали, в Европа те като цяло този период неолита е характерен за Балканите, вече за България, Гърция и късния неолит, така наречен, в Европа. Там също има много проблеми относно тези култури, тъй като цяло основната теория е, че след късния неолит нахлуват едни племена от пак там от Русия и Казахстан, които постепенно завладяват цяла Европа.
и до някъде избивате и местното население на някои места. Тази теория се оборва от различни, доста е сложна като цяло, но се предполага тази култура, така наречена явна я култура, се предполага, че със себе си е донесли първите коне от степите. Също така. Като казваме, като говорим за разпространение на конете като вид, сега очевидно говорим за тези, които са одомашнени, опитомени, нали, да хванем и двете дефиниции. Нали, да. Живеят в някаква симбиоза с хората. Паралелно обаче имаме ли диви коне в Европа междувременно? Значи, смисъл, или те чисто и като вид са обитавали по-скоро тези степни райони? Значи в Европа е имало диви коне, също така наречените тарпани също, но тези диви коне, имаме сведения за тях както в България, така и като цяло в доста части на Европа, но те изчезват горе-долу малко преди да се появят тези коне вече с явната култура. Ама изчезват, ние ги изяждаме, избиваме или просто отстъпват мястото си на други видове, с които са се конкурирали? Ами това е също интересна тема. Като цяло имаме доста сведения, че конете са изядени от хората по това време, дивите коне. Конски суджук е било много модерно, така ли? Ами конете са ловувани през следниковата епоха и през плейстоцена. Те са били явно доста вкусни, тъй като доста са ги ловували. В нашите земи те археологически всъщност нямаме кой знае колко много коне, като примерно други животни, като елена, където е бил главен ловен обект тук. Но въпреки това, на някои места имаме също останки от коне, които са били консумирани, примерно в Дуранкулак, да кажем, където са запазени степи. В България единственото място, мисля, че в което има степи, там имало такива коне. И пещерата на Магурата, извинявайте, че се намесвам. Да, да. Там има конски останки със следи от обработка. Да, да. Също. Хапвали сме ги, т.е. с голямо удоволствие. Да, хапвали сме ги, но вече когато са се появили тези удомашнени коне с явната култура, вече в Европа вече са били абсолютно изчезнали тези. Добре, ме ми е ужасно, за мен беше голяма изненада да разбера, че всъщност коня опитомен толкова по-късно. Някак си в нашите собствени представи ни е много трудно да си представим човешката цивилизация без огромната движеща сила, която представлява коня, както като логистика, така и при обработка, при земеделие и така нататък и така нататък. Мой въпрос е, добре, а преди коня, преди да опитомим коня, нали, да го домашним и изобщо да го адаптираме в нашите култури, кои животни са се използвали на негово място за същите цели? Жените и децата, според мен. Ами, естествено, говедата са се използвали доста, дори до днешни на някои места за оран използват говеда. Те са доста, даже са доста по-якички от конете и наистина могат да служат както за пренасяне на товари, дори с каруци, така и за оран. Между другото, от България, от един обект близо до границата с Турция, капитан Андреев там, имаме една фигурка от късния неолит, на която фигурката е от керамика направена и тя представлява едно говедо, и отгоре го е яхнал един човек. Така че идеята за езда може би произлиза много преди това и то нали, върху говеда специално. Най-вероятно са то не че са язи, защото ние като си представим езда нали, в галоп, нали, но най-вероятно са се возили по някакъв начин върху говедата също така. Аз тъкмо това щях да питам, нали, кога сме се усетили, че можем да ги яздим, но ти наистина си права, че вероятно сме си позволявали да яздим първо и други животни, преди да се опитаме с коня. Никола, няма нищо по-нормално от това, като виж нещо сравнително голямо да се опиташ да го яхнеш. Не знам дали си бил дете. Аз лично първият ми стинк, като видя голямо куче, дали мога да се кача отгоре, нали, то е някакво странно.
Ама аз се чуя дали това не е променено, Петко, чисто културно. В смисъл, защото си свикнал да гледаш филми и си виждал коня как бива използван за яздане. В смисъл, дали подобен инстинкт са имали и децата в миналото. Това е много интересен въпрос. Добре, ние понеже споменахме на няколко пъти дивите коне и популациите на диви коне и изобщо, нали, по какъв начин те са живели и ние как сме ги изяли, разбира се, сме им нарушили хубавата идилия, която са изградили тук те в Азия и Европа. Но имам един много интересен въпрос, той е свързан с това как точно са живяли тези животни, в смисъл как е устроена социалната система на дивите коне, в смисъл те на някакви стадали са, колко са големи тези стада, как са организирани те? Дивите коне като цяло са стадни животни, като стадото се състои, то се нарича табун, стадото се състои от един или два жребеца, група кобили, техните жребчета. Водачът на стадото обикновено е по-възрастна кобила. Има матриархат. Да, въпреки че един жребец притежава стадото или двама, нали, но в повечето случаи един жребец, той опожда кобилите, но всъщност водача е старата кобила, която тя даже по принцип не се подбира по това да е яка и голяма, а просто да е възрастна, която е по-опитна. Да, както и при хората, тук има някакъв привиден патриархат, но всички знаем кой е шефа. Точно. Това е супер. Супер е това. Те като цяло са доста социални животни, общуват както с звуци, така и с езика на тялото доста. Доминирането при тях се установява, нали, мъжките обикновено, чрез агресия, но не само чрез агресия, понякога доминирането може да е само по... примерно единия кон да приклекне и да покаже по някакъв начин, че другия кон го доминира. Работата на жребеца все пак е пазител и защитник на стадото, като същевременно поддържа и репродуктивната жизнеспособност. И харемът на жребеца обикновено състои от 2 до 21 коня, може да стигне. Като 8, обикновено са 8 кобилите, другото има потомството. Когато малките станат достатъчно големи, те образуват ергенско стадо. Кобилките си могат да си останат в това естественото стадо, а могат да се отделят и те в други ергенски стада. Веднага, щом жребецът в един момент стане така поустарее, той се съревновава естествено с по-младите жребци и с бой те могат да му вземат реално мястото. Добре, каква е горе-долу продължителността на живота на един кон? Винаги ми е било любопитно. В смисъл, колкото куче ли живеят така към 15-16 години? 15-16 години кучетата живеят сегашните породи, преди това не толкова много, но те по принцип в домашните коне живеят между 25 и 30 години. Като аз, примерно, моя първи кон, който се учих да яздя, тя беше полицейски кон и беше на 32. Тя издържа малко повече години. Но естествено това се поддържа от хората в дивата природа. Там не се знае как стават нещата, но обикновено могат да изкарат до 25-30 годишна възраст без проблеми конете. Понеже, нали, спомена за устаряването на дъртия жребец. Добре, да. Колко големи са били тези диви коне? В смисъл, какъв размер са достигали като килограми, като височина? Ами, дивите коне, в смисъл, тези наулитните коне. Ами, горе-долу, около метър и 30. Не е много големи, мисля. Не са били толкова едри, колкото съвременните. Не, колкото зависи. Смисъл, това много зависи какво имаме предвид под съвременни коне, защото те доста варират. Съвременните породи коне варират изключително много като размери.
Да, той има, има даже и някакви абсурдни неща, някакви мини коне и прочее. Дори не говоря за пони, той мини, не са мини има коне. Има и макси, да. Да, някакви скандални, има джуджета, скандални има неща. Има джуджета коне, а, нали, като а, примерно понитата, те са а, такава порода коне, която не е задължително да е малка. Въобще нищо, че ние ги възприемаме като малки, но понякога има други породи коне, които са по-малки от самите понита. А пък има някои по-едри понита. Така че и това малко... Ние както си представяме, че понитата всъщност са малки коне, не е точно така. И сам. Добре, а конете... А, аз съм чувал, че виждат добре. В смисъл, имат ли добро зрение конете, всъщност? А, всъщност, зрението на конете е доста интересно, а, тъй като те са, виждат малко като хамелеоните. Наистина, те виждат не на 360, но поне на 350 градуса. Всичко стига, бе! Виждат всичко! Панорамно! Да, те, те имат много интересно зрение, тъй като очите са им така разположени, че те всъщност виждат и назад, и напред, като единствените мъртви точки са между челото и отзад, точно отзад на, на гърба. Но, но това са много малко. Значи, те, зрението им, те виждат с двете си очи на 55 градуса. Обаче, ако искат да видят нещо назад, могат да си извъртат едното око назад, а другото да си остане напред. И те да виждат едновременно назад и напред. И обаче, когато го правят това нещо, вече виждат само с едното око. Тоест, те виждат, обаче самата перспектива, понеже е моноколярно зрението, не, не виждат дълбочина, нали, самата перспектива, но виждат много добре. Което, това е една от причините, заради които наистина може да се страхуват от тях, защото много често хората, като застанат зад коня, си мислят, че коня не ги вижда, защото не се е обърнал, а гледа напред. И те си мислят, че той си гледа някъде натам, а те всъщност, той всъщност само толкова го гледа, много добре го вижда и го рита. как успя да ме ритне? Знаех си, че, знаех си, че дебнат през цялото време. Това усещане, което съм имал, е било вярно. Те се прицелват, Петко. Добре, тъй като споменахме ритването, те какви средства използват за защита от хищници? Предполагам, че са били обект на нападение, не само от хора. Значи, по принцип, те са такива животни, които са, така да се каже, те са плячка. Животни плячка. Всички искат да ги ядат. Така че на тях единствено, първия им сигнал какво, какво правят, когато някой ги нападне, естествено, е да бягат. Това им е основната защитна реакция, бягането. Но освен бягането, може да могат да се защитават и по много други начини. Особено това, стигаме до тях, когато вече те са с хора, да кажем вече, когато тръгваш да яздиш кон или имаш взаимоотношения с кон, тогава те не бягат, по-скоро хапят и то доста лошо. Между другото, собствената ми майка е охапвана от кон, тя и до ден днешен има огромен белек на коляното, като си признава, че всъщност е изтормозила коня, за да я охапе, но каза, че е текла ужасно кръв и аз, виждайки зъбите на коня, изглежда доста респектиращо. Ами, мен също ме е хапал кон. Все още имам лека дупка в бедрото. Лека? Ами вече е лека, но трябваше 2 години, за да стане по-лека. Зъбите на коята наистина са, те са като менгиме. Направо захапват много здраво. Захапката има много здрава, наистина. Конете не винаги хапят за защита. Понякога хапят, за да покажат, че доминират. Ако са мъжки особено. Също така ритат доста лошо, както знаем. Като, както казах, вие може да си мислите, че те не ви виждат, но те ви виждат и се прицелват. И наистина може да бъде много травмиращо, ако кон те ритне, може да ти щупи много, много кости. Mm-hmm. Все пак те са доста силни животни. Доста големи. Относно зъбите, освен това, другото нещо, което могат да правят, е да се изправят на предни крака. А понякога, предполагам, че сте виждали по родео в филмите, как правят и двете почти едновременно. Тоест, ритат с задните крайници, изправят се на предни крака, после пак ритат, изправят се и това го правят много бързо. Това е което се опитат да ги обязат, обикновено го правят. Mm-hmm. Но то е доста травмиращо и за самия кон, и за човека, естествено, ако е върху него особено. Но зъбите, мъжките все пак имат доста остри кучешки зъби.
Как така кучешки зъби? За какво са им? Ами за да се бият и помежду си и с други. Като... Тези кучешки зъби могат да бъдат наистина много остри и наистина да разпорват кожа. Те са... Да, мъжките имат по 4 зъба, понякога имат отгоре и отдолу по 2. Понякога и женските имат някои, но те са доста по-малки. И много малък процент от женските като цяло имат. Тези кучешки зъби, между другото, в съвременните коне, защото ги хранят с гранули, още повече се изострят. И често на съвременните коне ги пилят тези зъби, защото стават доста опасни. Дори за самите животни, които могат да си разпорят устната по този начин. Боже мили! Не, аз сега се замислям, че аз през цялото време съм виждал всъщност изпилени коне. Нали, а не с истинските им зъби, вероятно, защото аз кучешки зъб наистина не съм виждал. Помниш ли, че веднъж обсъждахме с тебе някакви хора как бяха създали кокошка с зъби? Това не мога да си го спомням, Петко. Да, да на второ място ми е коне с кучешките зъби. Ужас. Добре, аз искам още един интересен мит да се опитаме да разбуним и тук мисля да включим и Лати малко по-активно в тази тема и това е мита за как спи коня, в смисъл в каква позиция спи коня. Всички сме чували концепцията, че конете спят прави и си лягат само ако нещо са болни или не им е добре. Така ли е в действителност и как спят конете? Ами... В интерес и след и аз скоро разбрах, че конят не спи само прав. Има няколко начина на сън, но тя нарето пък е по-запозната. Ами, да, всъщност аз също преди доста време, така да се каже, си мислех това е този мит, нали, че здравия кон спи прав. И за първи път, когато ходих на езда и след това, е така, както минах по някакви ниви, гледаме ни коне налягани, викам, леле, трупове, такива са изправени крайници, ама легнали, все едно са умрели. Изведнъж си изправиха и се чуда, викам, какво става. Питах там хората, които са... нали, които се занимават с коне и нали, вече от, те ми обясниха наистина, че това си е съвсем нормално, конете да си спят както всичките нормални животни, да се излегнат на една страна и да спят дълбок сън, но пък целият мит за това нещо всъщност произлиза наистина, че те имат специален заключващ механизъм на крайниците, който им позволява да дремят прави. И те през по-голяма част, особено конете, които са диви и нямат възможност да се наспиват много хубаво, тъй като трябва да дебнат постоянно за хищници, те дремят по този начин. Просто се увисва им главата, дремят си, но краката им стоят заключени и мускулите им са специални сухожилия, така че мускулите им също могат да се отпуснат и по този начин да си почиват. Мхм. Но много реално, интересно. Да, но реално конете могат да се спят като всяко друго животно, легнали с изпружени крака или пък с кръстосани крака, както им е удобно. Много интересно. Добре, аз съм чувал и знам, че всъщност конете се потят. За разлика от повечето ни други домашни животни, те се потят много, особено когато са подложени на сериозно натоварване. И това е едно от средствата им, с което да се охлаждат. Но да. Нещо любопитно, тук сте отбелязали и вие, че това е, че конете не могат да дишат през устата си. Тоест не могат да се охлаждат и да дишат дълбоко през устата си, както да кажем кучетата. Да, затова имат много големи ноздри, през които да дишат. Но да, това е интересно всъщност, че те наистина не могат през устата, само през носа. Интересно, наистина. Добре. Мен ми е много любопитно, конкретно, Наде, ти беше споменала, че в предварителния ни разговор, че нали, с опитмяването на конете, нали, до някаква степен ние се възползваме от тяхната здрава конструкция на тялото и специално факта, че гърбът им е много здрав и така могат да издържат теглото на човек. И съответно предполагам, че като се минат години на това удомашняване, за което ти спомена, нали, разликата, тази адаптация към
този нов начин на живот. Животните са развили по-здрави гърбове, но ти беше ни разказал нещо много интересно и това е, че подобна адаптация се наблюдава и сред конните народи, хората, които прекарват ужасно много голямо количество от времето върху гърба на коня, при което се наблюдава промяна в костната структура на самите ездачи. Е, криви крака. Повече? Криви крака, не е ли задължително? Точно така, да. Не. Ами да, всъщност да, това е едно от основните неща, които се модифицират при хората. Кривите крака, ние всички сме виждали по филмите и в уестърните каубойте, как всички са с криви крака, защото седят по цял ден, яздят коне. Всъщност има пак на едно, пак някъде около Монголия един обект пак от бронзовата епоха, в които са открити гробове на жени с такива сериозни изкривявания на краката и които са погребани заедно с лъкове, стрели и коне, което се предполага, че наистина това са били жени войни. Един вид, както си представяме в Древна Гърция, амазонките. Mm. Така че такива жени най-вероятно са съществували, но по този начин, нали, може да се хване наистина конните народи специално по изкривяването на краката, ако се язди естествено от много млада детска възраст, се получава такова изкривяване. Не знам дали сте се качвали на кон, но наистина доста се натоварват краката при езда, особено ако си неопитен. После, когато седеш от коня, доста трудно се движиш. Така малко се чувстваш, все едно наистина си така краката малко. Да, любопитно е дали тези народи не са и по, не знам, по-дребнички, нисички, лекички, условно казано, тъй като аз поне, движейки покрай множеството хора, които се занимават с коне покрай сестра ми в моето детство, ми направи впечатление, че всички по необходимост са всъщност леки и дребни хора, жокеите. Ами, нормално. Колкото по-малко тежест носи коня, толкова е по-пъргав и по-лесно, примерно, ако се занимава с коци, с качане, в този конен спорт, все пак коня трябва да се повдигне с човека с него отгоре. И колкото и да е як, колкото по-слаб отгоре човека, толкова по-високо ще скочи коня. Да. Макар че тези хора, които се занимават с коне, при все, че са по 50 кг и са мънички, са впечатляващо силни. Държа да отбележа. Не се заяждайте с жокей. Цял живот са овладявали конете и техните капризи и са страшно силни хора. Така, само да го вметна. Ами то трябва да си много силен и психически, защото конете, заради тяхното стадно поведение, те много добре усещат човешки емоции. Наистина страшно добре, даже има изследвания по този въпрос. И ако на теб нещо не ти е добре, коня го усеща моментално. Аз също имам опит в това отношение. Наистина, ако те е страх от коня, той го усеща веднага. Ако ти е лошо, ако се чувства зле, ако нещо не ти е наред, примерно вчера си се развял с жена си или нещо такова и се чувства зле, това директно се отразява върху коня, който яздиш и той почва да се чувства нервен и несигурен, когато се качиш на него. Това просто те усещат веднага. Ако се чувстваш добре, коня също се чувства добре. Ако ти се чувства зле, коня се чувства зле и може да по-добре да не го яздиш в този случай. Естествено, има и другия случай, в който коня може просто да не е на кев днес. И ти може да си много добре, но той нещо пък днес да не е много добре. Все пак и те си имат характер. Той да се е развел с жена си. Да, може. Той да се е младия жребец да му е взел харема. Това пък за мен лично е доста показателно и показва адаптация на самия кон към социална връзка с ездача и с човека, който го гледат. Подобни изследвания има и сред много други домашни животни, за които е установено, че много добре разпознават емоциите и езика на тялото в своите собственици, за да могат съответно да адаптират и се тяхното поведение към това. Мен ми е по-конкретно, ми е много интересно пък за изкуствения отбор, който се наблюдава
при конете в последващите столетия след тяхното опитомяване. И това е, нали, колко много различни конски породи започваме да наблюдаваме, които са строго адаптирани към различните към различните приложения, за които ние ги използваме. Дали са за земеделска работа, дали са за транспорт, яздане, бойни коне има, също така такива, които са въртели воденици и други устройства. Какво знаем всъщност за породите коне в момента? Ами в момента породите коне, мисля, че са над 300, 360 вече, и аз направо им изгубих бройката, наистина са адски много, има много разновидности и, както каза ти, всичките са с различни приложения. Да не говорим, че когато една порода се смята, нали, примерно, че има коня, има по-добър нрав, да кажем, и е по маневрен, пък друга порода има нещо друго, те искат да комбинират между двете породи, за да се получи нещо, и така се получават и нови породи постоянно. Доста е сложно в момента с породите. Като цяло има две основни разделения при породите. Наричат се топлокръвни и студенокръвни, което не е свързано с кръвта и с физиологията по никакъв начин, а с техния темперамент по-скоро. Така наречените топлокръвни породи се смятат тези коне, които са състезателните коне. Те са много маневрени, много лесно се палят, много са енергични, дори агресивни, бягат бързо, и те такива примерно са арабските коне, да кажем, и въобще породи свързани с състезания, докато студенокръвните коне са по-скоро конете за работа, тези, които имат мощ и сила, но са много кротки. Това са така наречените тежковози. Например, в България има една порода дунавски тежковоз, която е на изчезване също. Те са огромни. Тези коне са огромни. Това са коне за тегляне на каруци, на тегляне на голями тежести въобще като цяло. Те по размер достигат около тон, ако не се лъжа. Могат да достигнат до 2 метра даже. Моля! Чакай, да, аз го гугълвам в момента това чудовище. Както и полицейските коне, както може би сте виждали някъде, където се разкарат полиция конска, като има, те също са много високи. Вау, това е впечатляващо. Добре, тук си говорим за някакви коне гиганти, и аз искам да обърна внимание на един друг интересен мит, с който ми беше страшно интересно да се запозная. И това е мита за величествения средновековен рицар, яхнал гигантския си кон. Значи, във всички филми и литература, за които срещаме, често се срещаме с точно този типичен образ на един гигант, облечен в метални доспехи, яхнал един огромен двуметров кон. Така ли е било наистина? Как са изглеждали конете на рицарите? Ами, конете на рицарите като цяло през средновековието много трудно се говори, нали, като цяло за породи на коне. Те са били, според мен, доста разнообразни, но примерно има едни нови изследвания от Англия, които показват от конкретен замък, в който показват, че по-голяма част от конете са били доста дребнички. Около метър и 10, метър и 20, метър и 30, 40. Тези коне наистина са доста дребнички. И това наистина малко променя представата ни за това конете наистина колко са били големи, и самите рицари колко са били големи. Защото все пак има и изследвания, които показват, че по това време повечето хора не са били особено високи. Самите хора са били сравнително ниски. Тоест, самите рицари не са били много високи. Просто трябва да се видят доспехите по музеите, колко са миниатюрни. Със сигурност имало доста и такива големи хора, високи,
Това до някъде зависи също и от начина на хранене на хората, тъй като един, нали, ако е някакъв богат, нали, рицар, той още от малък, нали, ако произлиза от богато семейство, могат да го хранят добре и той да израсне голям и силен, но в повечето случаи, ако са от по-нормални или бедни семейства, когато имаш недохранване, детето няма как да израсне толкова високо. Затова повечето хора като цяло са били сравнително ниски, но пък със сигурност е имало и някои големи високи рицари, но те са били единици. В повечето случаи, когато самия рицар не е висок, на него не му е нужен огромно, много висок кон, най-малкото ако падне от него, наистина може да е много опасно. Много по-лесно е да яздиш нисък кон, те са доста по-маневрени и доста по-лесно минават по пресечени терени, които може, примерно и през гори, да кажем, такива терени, които могат да са много трудни за един голям кон. Просто си представям армията на Ричард Лъското сърце, яхнали понита или нещо такова. Армия от мъже по 1,50 м на понита. Ужасяващо. Тракийските коне също не са били особено високи, те горе-долу са били на тази височина също. Ама те са били доста силни животни, предполагам, тъй като знаем от опита, че да кажем планинските коне, които се използват в наши дни за превозване на товари в планината, също са дребни животни. Ами да, те са дребни, дребнички и маневрени. Тъй като колкото по-ниско е животното, толкова по-ниска му е центъра на тежеста, му е много по-ниска и много по-лесно се справи с стръмни терени, каменисти места, доста по-лесно като цяло. Ох, този кон, колко интересен импакт, така, колко интересен отпечатък е оставил върху човешката култура. Ето аз, например, веднага няма как да не се сетя за самите нас, които, нали, ясно и неколкократно сме отбелязвали пряката си връзка на нас, съвременните българи, с така наречените прабългари, които са оставили отпечатък и в кръвта ни, а те са били представител именно на един от тези конни народи, нали, дали собственото му знаме е било конската опашка като символ, нали, на величие, и така всичко се измерва в това колко коне имаш, с колко коне разполагаш. Добре, но мен е много интересно, нали, ние всички тези култури сме свикнали някакси коня винаги да присъства в тях. Обаче имаме култури, в които е нямало кон в продължение на столетия и конят е нещо ново при тях, буквално продукт на последните две столетия. Как всъщност, какви са, кои са такива култури познаваме и как са се оправили те без кон? Ами, не мога много да говоря специално по този въпрос за тези, за безконните култури, но по принцип на места, като например в Северна Америка, където колкото Лати каза, че е много интересно, нали, наистина, че произвият от Северна Америка. Да, конете... там измират в края на последната ледникова епоха, преди около 10 милиона години. 10 000 години, извинявайте. Да, но след като изчезват, след това се появяват чак с конквестадорите и то внесените от Европа коне, а до тогава наистина те просто не са имали какво, не са имали коне за удомашняване като цяло. Не са имали подходящо езикно животно за удомашняване, но пък доста добре са се приспособили, като цяло индианците доста добре са се приспособили към увенето на коне, тъй като с докарването на домашните коне от Европа, там доста коне са изпуснати, те съответно са подивяли и са се появили стадата подивели домашни коне. Така наречените мустанги. Така наречените мустанги, точно така, които са ловувани и опитомявани от индианците доста, доста добре са се справили с това нещо. А тук не играе ли всъщност огромна роля и чисто географията, тъй като аз си спомням чисто исторически, ако гледаме, да речем, експанзията на Монголската империя, тя горе-долу, нали, при други равни условия, спира основно там, където вече конете трудно виреят. Например, превземайки Китайската империя, те спират до там вече, където има тропици и джунгли. Просто там коне
Дали, няма как. Нужни са простори, нужни са определен вид растителни видове, за да ги храниш. Спират също така и в пустините, където е по-трудно да се гледат коне. Не е ли географията всъщност определящия фактор тук? Не знам. Ами, географията в този случай, в който вие казахте, да, но не и в Америка, нали? Там на си... А, Америка си е ясно, да, там са огромните тучни поляни и така нататък. Да, иначе, да, в пустинята, въпреки че в пустинята се отглеждат коне и до ден днешен, и арабския кон, арабската порода коне, която се води една от най-древните, всъщност е отгледана точно в пустинята от бедуините. Така че коне в пустинята по някакъв начин определено могат да виреят, въпреки че по-приспособими към пустинята са естествено магаретата и катърите, мулетата. Аз тъй като наскоро бях в пустинята в Йордания, там мога да кажа, че в Петра основният превоз там е с магарета и катъри. Конете са наистина нещо много ценено и скъпо, което го притежават по-богати хора, докато магарета, катъри, мулета имаше абсолютно навсякъде. А магаретата всъщност, ми беше любопитно да разбера, че са май са опитомени по-рано и значително по-рано от конете. Ами да, те са опитомени в Северна Африка. Предполага се, че са опитомени от нубийски хора, тъй като има разни археологически доказателства, че нали, в техни селища останки от магарета, но пак от преди 4000 години, но пак нещата там са доста относителни и няма доказателства специално толкова за преди 4000 години. Но магаретата са опитомени доста така експлоатирани в Египет също така и Месопотамия, където по принцип в момента генетичните изследвания показват, че домашното магаре тръгва от африканското диво магаре, от две основни популации на това магаре. Но покрай Египет и от Африка се разпространява и в Месопотамия, където са използвани домашните магарета за всякакви видове дейности. Те са доста добре приспособени да живеят в пустинни условия и наистина там е един от центровете в Месопотамия за развъждане на различни породи магарета. Като даже има магарета, които пише в някои месопотамски сведения, че е имало породи, които са били предпочитани от жени, тъй като са имали по-лек ход. Луксозни магарета. Да, абсолютно. За луксозни магарета, да, наскоро също излезе една статия по въпроса за луксозните магарета в Месопотамия, тъй като в древни текстове и релефи често се говори за едни видове коне, които се наричат кунга, и има различни релефи месопотамски, които даже част от тях са в British Museum в Лондон, които показват едни коне, които до ден днешен не беше разгадано какви са точно тези коне. Коне ли са, магарета ли са, колани ли са, какво точно са те. Те наистина много причат на колани, само да включа в скоба, коланите са азиатски магарета, така се каже, те по-скоро приличат на нещо между кон и магаре, по-големи са от магаре, малко приличат на кон, но да, те са някаква смесица такава. И те приличат много на колани, но до сега нямаше, морфологически просто не пасваха нито на дивите магарета, нито на домашните точно, и се чудеха какви са тези животни. Оказва се всъщност по генетични изследвания, че тези животи са хибриди между домашното африканско магаре и тяхното сирийско диво магаре, каквото си е съществувало по това време по тези земи. Тоест, те по това време са правили тези видове, тези хибриди, които между другото са били изключително ценени. Според някои древни текстове те са стрували колкото 4 магарета и са подарявани само на
хора от висшето общество по това време, като дарове на различни на царе, на богове, и поради техния си доста злобен нрав, често са използвани като бойни магарета, които са тегляли бойни каруци. Има ги изобразени на релефи по този начин. Всъщност много интересен факт е, че това са и първият пример за такъв тип, най-древният пример за такъв тип хибридно животно, което хората целенасочено са произвеждали, въпреки че получените хибриди не са били, не са можели да се размножават. Тоест, тук имаме смесване между два вида, при които резултатното животно не може да продължи да бъде размножавано подобно на сегашните мулета и катъри. Тоест, за да продължат да произвеждат въпросните кунга животни, на хората им се е налагало да улавят много диви магарета, което не е било никак лесно, тъй като кунгата се получава, когато, според учените, кунгата се получава, когато се смеси женско питомно магаре с мъжко диво, такова африканско магаре. И това е една от причините, поради която учените смятат, че те са били толкова скъпи и толкова трудно са си ги набавили, защото улавянето на диво магаре живо, нали, никак не е било лесна работа и после поддържането му. И поради това се смята, че в последствие конете са изместили магаретата, въпросните кунга магарета, въпреки че те са били по-бързи и по-силни от съвремени коне. Да. Ами, да, общо взето. Ти го каза, нали? Това си специално за тези магарета, така наречени магарета. Въпреки че аз все още съм доста скептична към генетичните изследвания на тези видови породи, тъй като самите останки като цяло им е доста фрагментирано ДНК-то. И след като е толкова фрагментирано, често се получават и грешки, като трябва да се наистина да се взимат под внимание, според мен, генетичните статии, тъй като на мен, понеже чета генетични статии от известно време, и през няколко години се появяват нови генетични статии, които отричат тотално старите преди две години, и постоянно е страшно объркващо. Примерно за домашните говеда може да намерите статии правени с митохондриално ДНК, което показва, например, че съвременните домашни говеда произлизат от Малазия, и в същото време на следващата година или даже в същата година може да намерите статия, които са правени от Y-ДНК, примерно, и което показва точно обратното. Че идват, примерно, че са били в Европа, и това е изключително объркващо, и наистина аз гледам с лек скептицизъм все още към тези проучвания специално, че това е така наистина. Възможно е да е така, но също имам едно на ум, че след две години може да излезе статия, която да покаже, че не е точно така. Пълна каша, да. Очевидно, преди да изобретиме машината на времето, трудно ще можем да разрешим тези въпроси ниво да сме окончателно сигурни. Добре, аз бих искал да завършим с нещо като един разбор, да видим за какво се използват конете днес. И всъщност конете днес очевидно вече нямат ролята, която са имали в миналото, като основното ключово животно, което тласка прогреса. А пък основната му роля на коня като средство за транспорт е изместено от автомобилите. Както вече споменахме още в самото начало, мощността на съвременните автомобили се мери точно в конски сили, като дори нямам представа, между другото, каква е референтната стойност за средностатистически кон, която е взета за измерване на мощността на съвременните двигатели. Това е много интересно, може да се провери в последствие, но те се използват все пак в доста държави, специално от развиващите се и по-изоставащи държави, все още се използват за работа. Но в съвременните държави развитите пък се използват за развлечение, хората ги яздят през свободното си време много често. Продължаваме да ги ядем,
в интерес. Или церемониални функции. Церемониални функции, точно така. Аз съм голям фен на тези, не си спомням, мисля, че бяха австрийски коне, които през някаква част от живота си, мисля, че първите 6-7 години са черни и после се променят и стават чисто белите кралски коне, които се използват на различни такива церемонии. И също така мисля, че се обучават ги да танцуват в Испания и така нататък, и така нататък. Та, породистите животни в днешно време са ужасяващо скъпи. Мисля, че дори едно от най-скъпите продавани животни е кон. Тоест, те все пак достигат етап, в който могат да си починат и така да се възползват от продуктите на своят хилядолетен труд и така да се възползват от едни такива по-представителни роли. Но в интерес на истината, любопитен факт е, че конете се използват и за терапия. Малко известен факт е така наречената хипотерапия или на английски Equine Assisted Psychotherapy. Тя се използва много активно при терапия на деца с аутизъм и други видове заболявания, свързани с изоставане в развитието. Поради някаква причина хора са установили, че връзката, която се създава между човек и кон, не е толкова пряко зависима от изоставането в психологическото им развитие, и дори децата, които биват водени на подобни сесии, прекарват известно време с конете, дали ще ги яздят или просто ще бъдат в тяхната компания, няма значение, но има значително подобряване в социалните им способности, възможностите им да запомнят нови неща, така че конете имат ролята и на лекари в наше време, като дори се използват за лечение и на хора, които са без проблеми с изоставане в развитието, но да кажем хора, които страдат от депресия, която не се повлиява от медикаменти, също прекарвайки повече време на открито с конете, доста добре се отразява на тяхното здраве. Интересно тук, Никола, че всичко, което каза, е прекрасно. Нали, особено ми хареса това, нали, че най-накрая конете могат да си вземат почивка и да приемат една така по-аристократична, естетическа и всякакъв друг вид роля. Неща, които не важат за горкото магаре, което, бидейки горкото грозно и ниско, е обречено на изчезване, заменено от ефтини тойоти и така нататък. Така че моят призив тук е, да, обичайте конете, но това не мисля, че е нужно да се казва дори на глас, повечето от вас, повечето от нас. В продукт на тая коеволюция, културна, биологическа и каквато искаш, ги харесваме интуитивно. Докато с магаретата може би не е съвсем така, но моят призив тук е, мислете и за магаретата, тъй като те наистина са на изчезване. Мислете и за всяка друга кауза, която на вас ви е интересна. Ако една такава кауза вие разпознавате във вас, в нас, и това е именно така, комуникацията на науката, моля ви да продължите всъщност да ни подкрепяте в сайта Patreon, както го правите и досега. Благодарности, че ни слушахте. Надяваме се с този подкаст да сме успели да направим един малък реверанс така към вашата щедрост. Така че благодарим на вас, благодарим на Надежда и Латинка, които днес бяха наши гости. Дами, позволяваме си да отправим една покана и за бъдещето сътрудничество, където може да обърнем внимание и на други видове евентуално. Така че благодарим ви много за това гостуване. Никола, благодаря ти и на теб, че подготви днешният епизод. А на вас, приятели, ви пожелавам здраве и до следващия път. Чао! Надявам се този специален епизод да ви е харесал. Ще намерите още като него в серията Patreon Special, ако станете наши патрони. Освен достъп до месечните ексклузивни подкаст епизоди, патроните участват и в затворения Discord чат сървър, където обсъждаме новините от света и на науката, културата, обществото и какво ли още не. Те също получават безплатен достъп до нашите събития и дори коледни подаръци от нас от Рацио. Вижте повече в линка в описанието на епизода или отидете директно на patreon.com/RatioBG.